Националният фонд култура работи на проектен принцип. Кои са отворените грантове за кандидатстване? Националният фонд култура работи на конкурсен принцип, в който конкурсен принцип участват проекти. В момента сме в фаза на разработване на плана за възстановяване и устойчивост. Това са едни програми, да ги нарека, или конкурси, по които българските организации и общини могат да кандидатстват за тези европейски средства през Националния фонд култура. Паралелно с това Националният фонд култура администрира, надявам се, още сме на работна фаза за 24-та година, едни 9 програми, които ще са на друг принцип, не на този. Оригиналният принцип, по който до сега се е случило финансирането, е на организации кандидатстват, одобрени са, след което се подписва договор и им се изплаща авансово субсидията. Държа да отбележа, че има огромна разлика между това, което прави по принцип Националния фонд култура и това, което трябва да прави през плана за възстановяване и устойчивост, където парите се изплащат след като вече са реализирани дейностите. Това ще изисква, може би, повече контролна функция от страна на фонда. Как ще осъществите? И контролна функция, а и дисциплина от страна на организациите. Защото, знаете, от 2020 година имаше достатъчно средства се изляха в сектор култура. Достатъчно за нашите мащаби, разбира се. Средно около 20-25 милиона на година. Но всичките тези средства бяха авансови. И сега има така известно негодование от страна на организациите, защото те не са свикнали нормално с това, че ще трябва първо да произведат едни разходи, след което да им бъдат възстановени. Но такъв е планът и идеята на план за възстановяване и устойчивост означава само тези, които искат наистина да го правят, да вложат съответната отговорност, а и риск. И след това през дисциплина, разбира се. Идеята въобще на план за възстановяване и устойчивост е да има абсолютна прозрачност на това как ще се разпределят средствата, кой ще ги разпределя и в крайна сметка кой ще ги ползва. Каква е спецификата, когато говорим обаче за културни и творчески индустрии? Доколко ще търсите паритет между, да речем, организациите в частния сектор, неправителствените организации и държавните организации, било то по чапката на Министерство на културата или Министерство на образованието, примерно? Това е много хубав въпрос, защото по плана, за разлика от, пак казвам, от регулярната ни програма, по плана за възстановяване и устойчивост, всъщност ще могат да кандидатстват всички. И държавни културни институти, и общински, и регионални, и читалища, и частни културни организации, и неправителствени организации, и такива с нестопанска цел. Отворено е за абсолютно всичко. Логиката е да видим, когато дойде 2026, което приключва целият този цикъл, да обследваме целия сектор и да видим ако такова нещо се пуска на общо. Мога да ви кажа каква е статистиката към момента от регулярните програми, ориентировачно само, около 50 на 100 са физически и юридически лица, имаме около 20% само държавни и общински и остатъка е някаква смесена форма. Което очаквам сега през плана за възстановяване и устойчивост да се променят тези пропорции. Това може би свързано с това, че финансиранията не са в много голям обем и не са атрактивни за големите предприятия в сектора. По плана за възстановяване и устойчивост има едни две схеми, програми условно, които са предназначени специално за общините. Големите общини, които имат фонд култура, на тях ще им бъде предоставено през конкурс задължително, ще им бъде предоставена помощ от 500 до 2 милиона, които те, общините, големите, тези, които имат фонд култура, да могат да разпределят сами. В дългосрочен план идеята е да се започне един такъв механизъм, в който общините да поемат самите те своята отговорност и да почнат да разпределят средствата по места, знаеки за какво става дума на място, а не централизирано от София, ние да решаваме дали в Шумен има нужда от едно или друго. Като говорим за централизация и за нуждата от децентрализация в българската култура и изкуство, ще може ли да видим и по-широко участие от провинцията, от по-бедните региони в България, защото към момента все пак повечето проектни предложения може би под една или друга форма са свързани по-скоро с столиците и големите градове. По плана за възстановяване и устойчивост евентуално ще е малко по-трудно за общините, т.е. за децентрализираните райони, но добрата новина според мен е, че заради наличието на плана за възстановяване и устойчивост, ние ще имаме свободата в регулярната си програма, това, което не е по плана, така да прекроим програмите, че да атакуваме специфични нужди, ето такива, за които вие говорите. А пък тези големите глобалните схващания за това какво трябва да се случи с българската култура, да останат в големите програми, защото средно по плана за възстановяване и устойчивост, вероятно средствата ще бъдат нещо средно на проект около 100 000 лева. А пък тези, които са нашата регулярна програма, там размерът обикновено е между 20 000 и 25 000 лева. Тоест те са по-малки, но са по-фокусирани, за разлика от там, където има повече средства, но по-разфокусирани.
Депутатите приеха днес на първо четене промени, които касаят изключително много функционирането на Националния фонд култура. Председателят му ще продължи да бъде избиран от министъра на културата. Този път обаче и изпълнителният директор ще бъде посочван от министъра на културата. Това, което много накратко мога да кажа, че имаше отново по плана за възстановяване на устойчивост, имаше една сума, която беше дадена на Националния фонд култура, да направи един анализ какво трябва да се промени закона, за да стане той прозрачен. Този анализ е направен и проектът на закон е направен. Това, което в момента гласуват в Народното събрание, е разработка по това. Тоест, не стъпва на въпросния анализ. Но, доколкото знам, едно от основните неща е първо, че ще се увеличи броя на членовете на управителния съвет. Да, там влизат представител на Министерството на образованието, Министерството на културата и Външното министерство. Това няма ли да постави под малко по-къс контрол от страна на изпълнителната власт, самия Национален фонд култура? Така е, но имаме още едни представители, които са така наречените гилдийни представители, и тези хора, според проекта за закон, има вече регламент как да бъдат избрани. Защото в момента те са по усмотрение само на министра и тази формула реално не работи. И в край един въпрос, само свързан с казуса около 36 маймуни и финансирането от фонда. Там намерихте ли решение, за да не остават хората пък с лошото впечатление, че фонда е по-загрижен за рекламата си, отколкото за развитието на българската култура и изкуство? Отново ще ви благодаря за този въпрос, защото той показва, че кампанията, която 36 маймуни в лицето на председателката си, както и да се казваше тя, кампанията всъщност върши тази недобра работа, да замита едно нарушение, закононарушение, каквото всъщност се случва, с идеята, че това била една много добра организация. Видите ли, след като е много добра организация, тя някакси може да се ползва от свободата да не изпълнява подписания между НФК и тях договор. Но между нарушението и санкцията би следвало да има някакъв баланс. Това може да го реши и съда. Има договор, в който се казва на това нарушение какво се прави. Пак ще го повторя. Този договор е подписан от кандидата. След като кандидата се съгласи с тези условия, той е длъжен да изпълнява тези условия. Договорът между нас и тях е със статута на закон между двете страни. Този ред на мисли фонда продължава да очаква да бъде върнато финансирането под конкретните проекти. Ще го кажа по такъв начин. Това тече от феврари месец миналата година. Неколкократно съм обяснил на въпросата госпожа, че при нарушаване на публично финансиране, за каквото става дума, тя и всеки друг е длъжен, ако има нарушение, по някакъв начин интересът на държавата да бъде удовлетворен. Интересът на държавата дали ще бъде удовлетворен в 100%, както пише по договор, или ще се устойности по някакъв друг начин. Това е въпрос на договорка, която може да се случи между страните. Такава договорка не се стигна до нея и затова ние прибягваме към съдебната система.